Истина е. Чао на всички. Алекс, не дей, моля те. Не, моля те. Ама защо? Ти, Алекс, ми любимия ютубър. Не дей, моля те. Не. Не дей. Не. Добре, бе, хора, добре, ще се върна. Вие просто не спряхте. То не бяха коментари, не бяха лайкове, не бяха гнения. Ми добре, ще се върна. Ако искате. Където видях, че искате доста, всичко ми каза, доста благодаря за подкрепата, наистина. Не очаквах. И също, ако гледаш това не си ли ти?